Валорант. Заклевам се, че ще те пипна. Където и да се криеш, обещавам ти, че пак ще те намеря. Аз Камамбер. Мусио Тристес. Масю? Какъв е този неясен продукт? Глупак, това е сардина. Ако това е сардина, аз съм майската царица. Местните ти пайове са ужасни. Поне да имаха месо. Вижте, Рита как си лъска козинката. Толкова е суетна и самодоволна. Рита винаги ни гледа от високо. Вдири си носа и се мисли за по-добра от нас. Скъпа, ти си просто непоносима. Няма да повярвате какво видях току-що. Мусю Тристес вече няма месо за пайовете. Ако искате, вярвайте. Но метна в тенджерата една охранена котка. Тя избяга, но Мусю Тристес е упорит и накрая ще сготви всички ни. Само не котка. Точно котка. Сериозно? Съвсем сериозно. Господи, смили се над нас, грози ни опасност. Дайте му Рита, тя е добре охранена. Рита е вкусна, нали, аристократка? Да вкараме в кухнята и право в гърнето. Никога не подценявай противника. Звездичке, мила звездичке, иска ми се да бях някъде другаде. Знам едно място в Париж, на една тиха, спокойна улица, над която свеждат клони дърветата. Там никой никога не посяга на котки. Не и в моя уютен дом в Париж. Готвачът там е истински майстор. Той е стриктен вегетарианец. И докато подготвя изтънчени банкети, винаги ми казва: Толкова те обича, мило котенце. знам едно място, където мога спокойно да подремвам в стола или в нечия прегръдка. Там никой никога не посяга на котки. Не и в моя уютен дом в Париж.